Вие продължавате да сте с Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. Сега имаме изненада за вас. Директно даваме думата на Добромир Николов, той е с директора на Националния театър. Оттам са подготвили някои изненади за днес и да ги разберем. Здравейте, добро утро! Тук ще ги видим. Здравей, Митко, добро утро на нашите зрители. Точно така, по случай настъпването на астрономическото лято, както и края на сезона, Народният театър Иван Вазов и тази година ще направи своята изнесена сцена, която ще бъде тук пред театър, театър пред театъра. При нас е директорът Мариус Донкин, както и говорителят на театъра Катя Попчева. Да започнем с вас, господин Донкин. Чисто накратко, сервизната информация каква е, кога започва, знам, че на 30 юни началото, кои постановки, кои актьори ще играят в постановките? 30 юни е едно своеобразно закриване на нашето председателство, както откриването беше при нас. Един концерт. Успех, успех, благодаря ви много. Който е посветен на България. Той ще бъде с вход свободен, който всеки, който иска да дойде да гледа. От първи започват представленията ни. Първото представление е първи и втория Калигула. Знаете, Диан Донков, който имаше и номинация и за Ескер. Третия ден е госпожа Министерствата на театър София. Това е едно от нещата, за които може да считаме като някаква промяна. Каним и колегите си от Софийските театри за първи път на нашата сцена в това време. На 4 и 5 е на Александър Моршов «Животът е прекрасен», на представление, което се радва на един голям интерес. Затова пожелахме да бъде и отвън на това събитие. На 7 е «Сокол Велур», едно представление на Бойко Богданов с Георги Мамалев, а в «Животът е прекрасен» играе Камен Донев. И последният ден е, всъщност преди това е Военният театър, който също сме поканили тази година с Швейк, който ще, ми се струва, ще има юбилейно стотно представление точно в този ден. И последният ден на 8 е един своеобразен, красив празник, различен от театър, който всъщност е и театър. И аз примерно се шегувам, че това е една закрита премиера на открито. Това е един хепанинг на представлението от първите премиерата, която ще имаме още октомври месец. Опит за летене. И вътре са много от колегите, но интересното е това, че и в Теодосиев Спасов пише музиката към представлението по принцип, а на този хепаник той ще участва заедно със своя оркестър. Пропуснахме да кажем нещо много важно, защо сме тук в този момент пред билетния център на театъра. Причината е, че в 7:30, за разлика от делнищите дни, днес отвориха касите, за да могат първите желаещи да получат безплатни билети. Няколко думи сега ще ни каже и госпожа Попчева. А какъв е интересът тази сутрин? Видяхме, че имаше около 10 човека, които чакаха в 7:20 още, значи дошли са по-рано. Още по-рано, първите няколко души чакаха тук от 6:30 сутринта с усмивка. Стана една много хубава традиция, защото миналата година направихме пак в първия ден на лятото такава промоция, свързана с театър пред театъра, като една изненада и жест на уважение към нашите зрители, защото благодарение и на тях ние правим това, което постигаме в Народния театър. Днес не само, че отворихме в 7:30, но и ще затворим 2 часа по-късно от обичайното в 9:30, за да дадем възможности на тези, които нямат възможност по-рано да дойдат, да си купят билети. Промоцията включва това, че най-хубавите места, билетите, които са на обичайна цена 30 и 25 лева, днес ще бъдат на цена от 20 лева, като към тях ще има и подарък, покана за концерта на 30 юни или тениска брандирана, с която и аз съм облечена в момента. Да се върнем към вас, господин Донкин. За втора поредна година се случва сцената пред театъра. Да. Предполагам, разбира се, организацията за това е трудна, най-малкото, защото те първо сега започва сцената, за да мога да готова на 30. Това са около 10 дни близо. Как обаче го приемат актьорите да играят на открито? Това би ми било интересно. Преживяването е много различно, както за колегите, така и за зрителите. Мога да отговоря на този въпрос, спомняйки си какви са оценките на колегите ми от миналата година. Самите те казаха, че това е особено преживяване, на открито, под звездите, емоцията е съвсем различна и много по-голяма.
Още по-красиво беше изказването на някои от зрителите, които ни казаха: вие ни карате да се чувстваме като в Европа. Викам, аз мисля, че ние отдавна сме в Европа с културата и с духа, който сме и дали, но те казват, тук усещането и чувствата са особени, много ви моля, продължавайте. Едно е да влезеш, казва, в салона, в който има тези златни покрития и така нататък, а друго е да сме на свобода, усещайки се заедно с артистите. Колко зрители очаквате да дойдат? Какъв е всъщност капацитета на трибуната? Тази година е също една от разликите, е самата трибуна, която правим. Тя е малко по-голяма от миналата година. Миналата година имаше възможността някъде за около 900 души. Тази година ще бъде към 1100. Надявам се и тази година, както миналата година, да чувам едни възгласи: търсят се билети, търси се, имате ли билети повече. Добре вървят, чудесно вървят продажбите за сега. И емоцията е много различна. Преживяването е много различно. И откровенно да ви кажа, когато си мислех за този проект и когато говорих и го представях още пред колегите, моята оценка не беше още в такава силна степен това, което е. Така че преживяването е много красиво и много различно. И едно от нашите желания е да си кажем не с Богом за летния сезон, да си кажем довиждане с едно такова чувство на обич, което би ни помагнало времето, докато ние отново се появим на сцената, да бъде по-добро и по-спокойно. Предполагаме, доста трудно да се направи дори това пред самия театър. Как обаче гледате, например, на идеята това да се случи на турне и страната, да има сцени пред театри в различни градове на България? Давате една идея в това отношение, за което ви благодаря. Ало, я редактора. Да. Не е невъзможно. Не е невъзможно, разбира се, то е свързано с много по-сериозна организация и като комуникации, и като възможности, и като начин на продаване на билети, и за пътуването на това съоръжение, в което ще има време, разбира се, което трябва да бъде построено и така нататък. И много такава една тема, която винаги съществува при нас, става въпрос за парите, които ще трябва да бъдат изхарчени за цялата тази организация, защото вече става въпроси за коли и за преспивания и така нататък. Хората са твърде много, твърде много. Но, по принцип, не е невъзможно. И това би било много хубаво. Благодаря ви за вашето участие. А пред Народния театър днес можете да дойдете тук при билетния център и си вземете билети за сцената, която ще започне на 30-ти. Нещо уникално, което се случва за второ поредно лято. Много ви благодарим за тази информация. Добромир Николов наживо за Европа сутрин, заедно с директора на театър Иван Вазов, Народният театър. Театър е едно много специално изживяване, дано да има повече хора, които обичат да усещат това нещо. Другото много специално изживяване е космоса. Казвам ви го, защото тук в студиото на Европа сутрин вече е доктор Веселин Василев, изпълнителният директор на космическият клъстер Кастра. Казано съвсем накратко. Здравейте и добро утро, господин Василев. Здравейте, добро утро. Сега, накратко, дайте да ни кажете в началото какво представлява вашият клъстър, какви са хората в него, какво точно правите? Кастра преди всичко е един консорциум, грубо казано, от високотехнологични малки и средни предприятия и водещи университети в България, Софийския техническия. Академичната общност също е вътре. Тоест една среда за работа между бизнеса и академичната общност в областта на аерокосмическите технологии. От създаването си през 2010 година нашата идея е да обединяваме капацитета, който съществува в България в този високотехнологичен сектор, за да може да правим големи проекти заедно. България, знаете, нашата девиз национален е Съединението прави силата и това е една водеща концепция, защото въпреки, че сме много надарени и талантливи, България е малка страна, организациите в България са сравнително малки спрямо световната тенденция, космоса, знаете, изисква съществен ресурс. Така че идеята е да се осъществяват съвместно големи и интересни проекти в областта на космическите технологии, използвайки българския ресурс, също проправяйки път за политиките, стратегиите, които се развиват в България, въобще да развиваме целия сектор в България. Какво точно правите? За така да може да разберем, да добием една представа от вашата работа. Грубо казано, развиваме дейност по цялата верига на добавената стойност. Като се почне от обучение, тренинги, заедно съвместно с академичните институции, разбира се, и съвместни проекти на индустрията и университетите за български космически продукти.
Нашата цел е да направим в момента спътник за наблюдение и комуникации с българската база на Антарктида, която е една много интересна тема, защото първо е полезна, второ е интересна от гледна точка на космическите технологии. И въобще да организираме така, че България, хората, които искат да се занимават за високи технологии, но не само от академична гледна точка, и от бизнеса, да даде един тласък напред. Тоест проекти и други. Ние сме малки, обаче си имаме като малка страна и някои свои си технологични постижения, в които сме си дори лидери. Или бъркам? Разбира се, България е една от водещите страни по разработка на космически технологии, които са стартирали исторически от гледна точка на академичните и научните приложения. Аз бих казал съвсем откровенно, технологии като телемедицината, която в момента навлиза за индивидуално ползване, но тя е разработена още като подход през България през 80-те години във връзка с програмата на полета на втория български космонавт, космически храни. Това е много стандартен вече въпрос. България е водеща също през работата на колегите от БАН в технологии за наблюдение на радиационната установка в космоса. Сега всички говорим за Марс, за пътуване до Марс, но всички не си дават сметка, че големия проблем там не е ракетата, не е двигателя, който ще ни закара, а възможността човека да оцелее по време на този полет заради голямата космическа радиация, която съществува. Да не говорим за електрониката или компютърните технологии, които са неизменна част от всяка една космическа технология. Да разбирам ли, че и вие мислите как да се преодолее радиацията на Марс? Работи се и по тези проекти с различни покрития, но в момента, според мен, това е все още въпрос на бъдещето. В момента основното внимание на космическия бизнес и на космическите политики, освояване на околоземното пространство, създаване дори на орбитална станция около Луната или лунна станция, в която също българските малки и средни предприятия и университети работят по симулиране в момента как ще работи една станция на тъмната страна на Луната. Защото преди да се построи, тя трябва да се изследва компютърно. Така че това е фокуса непосредствено. Марс може би е една така дългосрочна цел, която е по-скоро за... Вие вече споменахте, за това нещо са необходими немалко средства, а и разбира се отношение, политики, иначе казано, в тази насока. Ние по колко имаме от двете? И в европейски мащаб как стоят нещата? Значи българите, преди всичко искам да кажа, сме ентусиасти. Добри инженери сме, добри учени, но и сме големи ентусиасти. Това е нашата водеща черта, бих казал. Българите всичко правят много добре. В последния момент успяваме да изненадаме нашите конкуренти. Има изследване на Евробарометър, което е Европейската агенция за статистически проучвания. България буквално е на първо място, българската общност, по подкрепа за увеличаване на инвестициите в космоса. Тоест, българите най-много от всички държави в Европейския съюз искат Европейския съюз, България да развиват космически технологии, да се влагат средства. И това е една много силна страна. От друга страна, разбира се, за да могат да работят научните и бизнес организации, трябва да има среда, институционална, приоритети, стратегии, политики, които да заложат този сектор. България все още това не е създадено, защото не е в фокуса на националните политики по индустрия, но космосът така или иначе вече е разпознат като част от индустриалния сектор на България и от стратегията за интелигентна специализация. Не много отдавна се появи едно интересно заглавие. Космосът – бизнес с 400% възвръщаемост. Сега, това ли според вас е в основата на един бизнес-ориентиран човек като Тръмп, президентът на Съединените щати, който дава сериозни заявки да насочи много сериозни усилия към космоса, да дори говори не за съревнование в космоса, ами дори за господство. Някакви битки ли ще се заформят? Иска и специално звено към американската армия да създаде Пентагона. Да, това е един съществен елемент, който позволява включването на бизнеса в освояването на космоса. Последните години, знаем исторически, космоса се освоява от държавите.
НАСА, която е държавна организация, бившия Съветски съюз, който е държавна организация. Тоест, той проправят пътя, но в момента, последните 10 години, виждаме широко навлизане на бизнеса в цялата верига по доставки и той ще поеме един момент инициативата. Но от гледна точка на инициативите на президента Тръмп и на САЩ, това също има роля и голяма част в политиката. Значи, космоса в момента, ситуацията в космоса е както в след Възраждането, периода преди големите географски открития, когато тръгваме да освояваме световния океан. Имаме технологиите, имаме играчите и в момента, който успее да навлезе в космоса, близкото околоземно пространство, той ще има и геополитически, геостратегическо предимство. Така че това е много важна сфера, в която държавите, които искат да имат водеща роля в света, инвестират и залагат дългосрочни политики. Така че трябва да го разглеждаме и през тази призма. Вероятно става въпроси за ресурси, които за бъдеще да могат да се усвоят по някакъв начин, защото все пак Тръмп да говори за господство, значи има и нещо друго. Със сигурност. Значи може да си представите, има изследвания, които казват, че следващите държави, които успяват да доминират в космическото пространство, те ще доминират и на Земята. Едно време имате представа Римската империя. Тя е доминирала сухопътните пътища и по този начин контролирала целия познат свят. След това Великобритания. Тя е доминирала всички морски пътища и по този начин тя е контролирала целия свят. Представете си в 21 век, който контролира околоземното пространство, той ще контролира целия свят, т.е. ли ще има паритет. От друга страна, космоса е и дори в Слънчевата система източник на неизчерпаем ресурс на природни запаси. Астероиди, дори на Луната, на Марс. Това е една сфера, която тепърва ще се развива, но това вече не е фантастика. Държави, които гледат дългосрочно напред, една малка държава Люксембург. Тя е малка, но има политика и визия. Тя от няколко години развива политиката за добиване на минерални ресурси от астероидите. Това не е невъзможно, технологиите са тук, просто трябва да се инвестира достатъчно и държавите гледат в тази насока. Добре, водещите държави да, ама по-малките, пак ни трябва нещо като Европейски съюз, сигурно. Или не съвсем. Има ли опция за такова по-голямо обединяване или геополитическите интереси, те как трябва да се наричат там в космоса, идея си нямам все още, пак ще вземат някакъв връх? Ами, пак казвам, съединението прави силата. Малките държави трябва да се обединяват с по-големи или с малки, за да могат да постигнат нещо, защото тази сфера иска много ресурс. Но от друга гледна точка, България е пълноправен член както на ООН, която дефинира до голяма степен нещата, които се случват в околоземното пространство, така на Европейския съюз, на различните механизми, които развиват космоса. Така че България участва, но преди всичко България трябва да свърши домашната работа. Никой няма да разпише българската стратегия и политика за развитие на космоса. И тук не говорим за научни изследвания, говорим за индустриална политика и приоритети, говорим за държавна администрация, интереси, структури, които трябва да се развиват. Например, едва ли много хора в държавната администрация са слушали за инициативата GovSatCom. Това е държавна комуникация, криптирана за нуждите на държавната администрация. България все още няма собствено звено, което да поеме дори криптираните кодове за разпространения, които се ползват от държавните служители. Или пък свръхвисоко точно позициониране на Галилео, за това е европейската програма за навигация. Там също има нужда от създаване на административен орган, който да комуникира най-малко тези криптирани кодове. Т.е. България все още изостава от създаването дори на собствената административна и стратегическа структура да се възползва максимално това, което е налично като член на Европейския съюз. А сигурно няма никакво време. Ами колкото по-бързо, толкова по-добре, защото света не стои на едно място и не ни чака. Този, който действа, печели, който е пръв. И тези теми, те се развиват в Европейския съюз от десетилетия. Даже в момента тази седмица, миналата седмица, излезе новата годишна, новия бюджет за космоса от Европейския съюз от 2021 до 2027 година. Представете, сега сме 2018 година, вече се дискутира какво ще се случва 2027 година в Европейския съюз, а в България все още масовата администрацията гледа 2019.
И там е интересното да се забележи, че бюджета за космическите програми е увеличен от 12 на 16 милиарда долара. Това е почти една четвърт. Тоест, виждате какво голямо значение Европейския съюз отдава на развитието на космоса, но също много важно е да се има предвид, че нещата искат време, искат планиране. Не става от днес за утре или в последния момент. Тоест, България, ако иска да участва утре, трябва още сега да почне да залага и да действа. И да мисли сериозно в тази посока и да завършим така. Какво става с Европейската асоциация? Ние сме членове, плащаме си вноски. Там какво се случва? Това е един механизъм. Европейската космическа агенция, първо искам да кажа, много хора не знаят, тя не е част от Европейския съюз. Европейската космическа агенция е независима организация, международна, между страни, които са в Европейския съюз, извън Европейския съюз, включително Канада, примерно, или Швейцария, които обединяват ресурси, за да развиват космическите си програми. България е асоцииран член, което позволява да има партньорство и да дискутира технологични проекти, но все още не е пълен член, но това не е единствения начин, по който България трябва да може да участва в космическите програми, защото от друга страна, като член на Европейския съюз, България има достъп до технологичните и политическите механизми за развитие на космоса. Но което е важно, отново, България трябва да свърши домашната работа, т.е. собствено да реши какво иска да прави, защото ако нямаме собствена космическа програма, нямаме собствена космическа визия, няма да ни помогне дори европейската. Много ви благодаря. Веселин Василев, изпълнителният директор на космическия клъстър Кастра. Един доста интересен разговор, дано да мислим повече в тази посока. След малко новини.